Мале, много е гадно да преодоляваш страха си. Ау! Машината Рокси. Да, хвана асансьора. Да, мога да минем другата страна направо. Има ли бира горе? Още, още! Добро утро, приятна неделя на всички, добре дошли тук в Южен парк. Как виждате, тук сме заедно за 11-та година, точно живее активно и разбира се, това е нашия пункт, къде виждате има и кадилници, фризери, просто чадъри, много лятно нашата точка тук, защото ние имаме приятни изненади на кой са фенове на сладоледи. Разбира се, говорим за Nestlé Ice Cream. След малко почваме да направим някои игри, аз съм Лео и същото ще може да играем, да спечелим наградите много.